Когато бях пети клас, попаднах в любовен триъгълник без да искам и цялата история се разви буквално като във филма Mean Girls. Но да започнем от началото. Моето училище, въпреки че имахме цели 3 физкултурни салона, винаги се налагаше да делим с някой друг клас. Когато бях пети клас, го деляхме с 12-класниците. Сред тях имаше един супер красив, буквално беше мъжката версия на Меган Фокс, с тъмна коса, сини очи, изваяна челюст, като фигура изваян. Беше си абсолютен Аполон. Още от самото начало го бях забелязала, но най-интересното беше, че явно и той ме беше забелязал, защото винаги в часа по физическо той ми мяташе някакви погледи, а после, когато излизах оттам с приятелката ми, вървеше след нас, правеше някакви коментари. Обаче аз въобще не можех да повярвам, че той наистина има някакъв интерес към мен и си мислех, че всички тези подмятания са абсолютна подигравка. Все пак бях дете само на